Сега военният церемониал продължава с и моля Негово високо преподобие архимандрит Арсений, надзорник на Пловдивската епархия, да освети двата бюст-паметника по каноните на Българската православна църква. Боже, на всяко милосърдие и щедрост и Твоята милост безмерна и човеколюбието измерима добрина. Ние, Твоите достойни раби с всяки трепет, падаме величие и дори смирено принасяме на Твоето сърдечие, благодарствена служба за великите Твои благодеяния, които си проявил към Твоите раби. Ние Те славословен възхваляваме, Те възпяваме и величаем като Господи, владика и пазители пред Тебе. Пак и благодарим Ти с време измолваме Твоето безпримано и неизказано милосърдие. И както сега ще достува рабите си да приемеш молението и милостиво да ги изпълниш и занапред, нека уния, които представят плътта към Тебе и ближния напред за всички добродетели, да получат Твоите благодеяния, с които се удостояват всички Твои верни люди. Избери църквата си и този град от всяко злополучие и дай им мир и безнадеждие. Да винаги като нас благодарствена служба на Тебе, заедно с безначалния Отец и с пресветлия благ от Твой дух пред едно същество пославения Бог и да ги достигат и принасят всякога продажна молитва, да Ти казват, пребави слава, Те възпяват слава Тебе, Боже, благодетелю наш во веки веков. Окружение Руся священния Виноса. Амин. И Сина. Амин. И Святого Духа.